Скъпи приятели, я на вас не мога да ви угода, не знам какви хора сте. Абсолютно не знам какви хора сте. И на вас не се угажда. Докарам ви агне, начете живо. Върнете ми го. Докарам ви умрело, по-умрело начете. Какво искате? Докарам ви мляко, овче, силно ви е. Какво искате? Тура ви вода в млекото, слабо ви е. Закола агнето, по-умрело не искате. Докарам ви живо, живо не искате. Какво искате тогава? Значи го ядете агнето живо. Така е. Докарам ви млеко, силно ви е. Затова турам вода в млякото, да ви е по-ретечко. Иначе така че ви запече, че да имате запек. Вижте, разберете се, неща така да се разправяме от име до даял от вас. Докарам ви това начете, докарам ви онова начете. И на вас не мога да ви одисам. Така е, скъпи приятели. Нема ще да се лажеме, да се мамиме, това е. Ако искате, имам и други клиенти.